Здравейте, мили и прекрасни хора! Как сте в този вълшебен и слънчев ден? Надявам се все по-добре, все по-усмихнати. Чувам се. Много благодаря. Бързам да ви съобщя, че следващата седмица в понеделник стартираме четенето на ето тази прекрасна книга. На книгата, която ще помогне на всички жени, които са в момента в процедура за планирано и асистирано зачеване. Защото самата авторка на тази книга забременява по този начин, а и даже самата тя не забременява, а реално нейното дете бива износено от сурогатна майка. Тя самата е специалист и опитвайки се да се справи със собствения си проблем, създава програма за подобряване на качеството на яйцеклетката. Благодарение на нейната програма, тя всъщност има възможността да се случи инвитрото чрез нейна яйцеклетка, тъй като при нея дори до там са били достигнали нещата, че са и казали, че има изчерпан яйчников резерв и ще направят инвитрото с донорска яйцеклетка, но Ребека Фет всъщност тя е молекулярен биолог и започва да проучва, да прави различни изследвания, как да се храни, какво да премахне от менюто си, от предметите около себе си, какво да направи, за да подобри своята яйчникова функция и всъщност да се случи тъй така бленуваното, всъщност и мечтано събитие, да види своите, нали, да види всъщност две чертички и забременяване, както казах, тя дори нейното дете е износено от сурогатна майка. Какво е написано на корицата на самата книга? Как науката за качеството на яйцеклетките може да ви помогне да забременеете по естествен път, да избегнете спонтанен аборт и да повишите шансовете си при инвитро забременяване. Това е един проект, ще чета книгата онлайн в моят YouTube канал с коментари от акушерка, тъй като имайте предвид, че жените, които преминават през този период, наистина имат нужда от подкрепа, имат нужда от общност, в която да споделят своите притеснения, своите емоции, изобщо целият процес, през който преминават, защото може би всяка една така от тях живее с усещането или подсъзнателно някак си, че нали е закъсняла с този процес или пък, че нали, в забързания живот, градейки кариера, малко е поотложила нещата, ето сега не се получават. Често мъжете и партньорите на тези жени, опитвайки се да се съхранят от личната си, така, личните си преживявания на този процес, малко седят настрани от всичките емоции, през които преминават тези жени. Виждала съм, нали, съм работила с жени, които имат не един опит инвитро, момента в който, нали, мине трансплантацията и така нататък, и всъщност и дойде цикъла отново и не е настъпила бременност. Наистина е един период, в който ние жените трябва да сме заедно. Изключително емоционална ставам, когато говоря за този процес, защото съм била до такива жени и истински знам какво те преживяват и за това съм изключително вдъхновена и така с цялото си сърце искам да
създам такова общество за подкрепа на жени, които така изпитват затруднения с забременяването и мечтаят истински да видят своите две чертички. Започваме от следващият понеделник. Ще четем книгата онлайн и съответно ще имате коментари от моя страна. Аз нямах търпение, така вече преполових книгата, но примерно в първите глави това, което тя казва и което ми направи изключително голямо впечатление, така, ето. Тъй като това е второ издание с актуализирано и допълнено съдържание. Какво казва тя? След публикацията на Всичко започва с яйцето през март 2014 година ми писаха хиляди читатели. Много от тях споделиха, че книгата им е дала първия лъч надежда и в техния дълъг и мъчителен път. След множество аборти или неуспешни инвитро процедури, те най-накрая осъзнали, че могат да направят нещо, което да измени шансовете им за успех. Имаше и немалко истории за успех, включително от жени, имали първия си положителен тест за бременност след дълги години на празни опити, и то при драматично увеличение броя на качествените яйцеклетки и ембриони при IVF, това е инвитро процедурата. И такива, които най-накрая имали успешна бременност след редица спонтанни аборти. Естествено, няма гаранции, когато става въпрос за успешно забременяване и износване на плода, за някой просто е твърде късно. Други са изправени пред твърде непреодолими препятствия. Но дори в тези случаи книгата позволи на много жени да продължат напред и да потърсят други начини да имат дете в своя живот, с мисълта, че поне са направили всички по силите си да заченат със собствените си яйцеклетки. В по-широк смисъл ефектът от Всичко започва с яйцето многократно нахвърли очакванията ми. Над 30 000 жени всяка година четат книгата и привеждат в действие изложените от мен препоръки. Много от описаните добавки, като коензим Q10 и DHEA, вече се препоръчват широко и в най-добрите инвитро клиники. В същото време тенденцията да се приемат какви ли не недоказани и потенциално вредни билкови продукти изпаднаха в немилост. Стандартна практика е днес жените подготвящи се за инвитро процедура да предприемат стъпки за намаляване на натоварването с токсини като БПА, което са бисфенол А от пластмасата, и фталати, които увреждат хормоните. Тема, която доскоро бе пренебрегнана в конвенционалните съвети за плодовитостта и така нататък, и така нататък. Това, което тук също много може да се направи и да се помогне за жените, е това, че всъщност аз имам квалификация за хомеопатична детокс терапия. Завършила съм трите модула от основателят и Тони Ансен, холандски хомеопат, който преди 5 години дойде и ни обучи в България. Много има какво да се направи, момичета, за тези жени да се подобрят, да се подобри яйчниковия резерв и така нататък. Но, както казва и самата авторка, естествено, няма гаранции, когато става въпрос за успешно и забременяване и износване на плода. За някой просто е твърде късно, друга са изправени пред твърде неопределими препятствия. Но дори в тези случаи книгата позволи на много жени да продължат напред и да потърсят други начини да имат дете в своя живот. С мисълта, че поне са направили всичко по силите си да заченат със собствените си яйцеклетки. Книгата е феноменална, момичета, изключително добра е. След като така, аз вече до половината я преполових, всъщност тя говори за една друга лекарка, която е ендокринолог, гинеколог и се занимава също с такива проблеми. Нейни книги няма преведени на български, но аз през интернет се свързах с нея, намерих я. След като прочетем тази книга, имам идея какво и нататък ще продължиме. Така че ако имате приятелки, които се
така борят за това да имат дете или им предстои инвитро процедура. Споделете им тази публикация. Нека да следят на страницата тук. Ще направя днес първото събитие за четенето, онлайн четенето на книгата в YouTube, така че да може да е достъпно до всеки, дори някой, ако няма Facebook профил, да не е ограничено това. Ще четем книгата в YouTube. Очаквам да достигна до много жени и на много жени да бъда от полза със своите знания и с вярата си, че ние винаги имаме избор и имаме и можем нещо да направим, за да се случат нещата в посоката, която е желана от нас. Пожелавам ви приятен ден, момичета! Чао!